На тържествена сесия на Общинския съвет по традиция бяха връчени почетните отличия на трима заслужили деятели на науката и културата, които имат значим принос за духовното развитие на общината. Този ден е повод отново да изпитаме гордост, че сме наследници на вековна и богата история. Да почувстваме удовлетворение от постигнатото в настоящето и амбиция да градим успешното бъдеще на Монтана. Силата на човешкия дух и смисъла на празника припомни художникът Бълчан Петров, работил преди години в града и оставил няколко мащабни фрески в Младежкия дом и някогашното кино на Монтана. Бълчан Петров от днес е почетен гражданин на общината. Да пожелаем успех на местния свят дух, който може да лети в невидимото и в видимия свят. Нека да прибъде и да носи така много успех и благодействие на община Монтана. За приноса си в изследването на съвременната история на града почетен знак получи и дългогодишният директор на Държавен архив Монтана Йордан Герасимов. Той е автор на десетки проучвания, както и на монографията «Кметовете на Монтана». Историята, казваше той, рано или късно поставя всеки го на мястото му. Така че аз имам надежда, че това, което е направено от мен с тези проучвания, ще допринесе на тези хора, тези личности и събития да вземат точното, правилното място в историята на държавата. Признание имаше и за професор Александър Костов от Института по балканистика с Център по тракология. Тази награда я приема много емоционално. Преди 40 години се свързах семейно с този град. Влюбих се в него и в неговите приятни, интелигентни хора. И така 40 години. Също преди 40 години започна моят творчески и професионален път в Българска академия на науките. И така тази симбиоза между любим град и любима професия ме доведе до изучаване на град Монтана, на неговото минало, на региона. И оттам се стигна и до откриването на филиала на Института за балканистика с Център по тракология. Празничните прояви в Монтана продължават и в следващите дни с научни конференции и концерти.